С военна церемония в Шумен бе отдадена почет пред великото дело на Васил Левски. Десетки шуменци се събраха пред паметника на Апостола на свободата в центъра на града, за да поставят цвете и да сведат глава пред паметта на великият българин 146 години след неговото обесване. Сред тях бяха и патриотите от Националният фронт за спасение на България. След толкова години площада е пълен, има малки деца, духа на България е жив и оставил е нещо, запалил е сърцата и душите на хората. Последните думи на Васил Левски пред отец Тодор Митов са: каквото съм направил е за отечеството. Моли се, отче, не за мене, но за отечеството България. Така приключва земния си път Васил Левски, но той ще остане в сърцата ни, защото този, който падне в бой за свобода, той не умира. Поклон пред дякона Левски. Докато идеалите на Левски са живи в сърцата на българите, ще я има и България, заявиха още родолюбците от НФСБ.